Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Георги Олевинов изпраща много интересен въпрос, който е свързан с представянето на Мерцедес, защото след първите състезания тази година във Ферари са категорични, че имаха шанс да спечелят и шесте първи надпревари. А каква е причината Мерцедес да не покажат нужното ниво, например в Монако, освен дългото междуосие? Има ли и друга причина за проблемите, които виждаме в тяхното представяне тази година? Има доста причини, които касаят конструкцията на автомобил от една страна, и от друга страна, може би по-важната причина е свързана с работата на колата с гумите. Значи по-голямото междуосие е част от причините, нека така да ги наречем, свързани с конструкцията на колата. Аз мисля, че по време на някои от последните състезания стана дума за това, че не само, че колата на Мерцедес е с най-дългото междуосие, че тя е реално най-дългият автомобил от всички на стартовата решетка, но колата е и по-тежка. Значи, според информацията на Automotoren Sport, на колегите от Automotoren Sport, допълнителното тегло, особено в задната част на автомобила, бе 6 кг над предварително изчисленото разпределение на теглото в конструкцията на автомобила. Тези 6 кг дойдоха от поставянето на стар корпус на скоростната кутия в задната част на автомобила, там където и краш структурата, която трябва да поема ударите при изпитанията на FIA. Тази структура беше сменена за Гран При на Испания. Тези 6 кг бяха освободени. Луис Хамилтън се лиши от използването на бутилката за течност в първите 5 надпревари, знаете, за да може отбора да получи по някакъв начин по-голяма свобода в настройването на колата по отношение на разпределението на масите, защото пък от него зависи в огромна степен работата с гумите. И точно в работата с гумите се корени, бих казал, големия проблем на Мерцедес. Даже не толкова в голямото междуоси, дори и в Монако, колкото именно в използването на гумите бяха проблемите на Мерцедес. Значи, Тото Волф нарече гумите примадона по един много особен начин в Монте Карло тази година, защото за да работят те добре, просто трябва да бъде настроен автомобила по един много специфичен начин и да бъде каран по един много специфичен начин. Онова, което ми направи на мен лично огромно впечатление, е, че той обясни и част от проблемите на Луис Хамилтън, не само в Монте Карло, но примерно в Русия, пак във връзка с работата с гумите, но и във връзка с стила му на каране. Защото в крайна сметка при Ботас и в двете състезания, и в Русия, и в Монте Карло, нещата се получиха доста по-добре. Колите са настроени, според неговите думи, бяха настроени приблизително по близък начин. Стила им на каране не е много различен, но все пак има специфика. Примерно, Луис Хамилтън не пуска по никакъв начин контрол върху предната част на колата. Нека така да го наречем. Той държи да има изключително прецизно влизане в завоя, абсолютно по никакъв начин да не мърда предната част на автомобила, а е склонен да пусне в известна степен задницата. При положение обаче, че проблема в Монте Карло беше примерно температурата в предните гуми, че е твърде ниска, тази, че в задните гуми е твърде висока, едно недозавиване, един малък understeer, можеше да му помогне в повишаването на температурата на предните гуми. Ботас, който толкова години работил с Уилямс, по прекрасен начин се справи с тези проблеми и в Русия, и в Монте Карло. При Хамилтън нещата просто не се получиха, и защото в четвъртък първата тренировка той беше най-бърз. Но това често се случваше с него, с Алонсо в миналото, защото те са пилоти, които имат страхотен усет към пистата. Той излиза и с много малки нива на сцепление хваща колата. След това в Мерцедес тръгнаха в неправилна посока с настройките на автомобила. И се случи така, че Луис се загуби. После трябваше да се връща, пак да използва част от настройките на Ботас и вече в квалификацията нямаше време, а пък и самото развитие на квалификацията не бе в негова полза. С качването на кантара, с
забавянето в работата му като цяло по настройването на автомобил и нещата просто не се получиха. Но пак казвам, да, в конструкцията на колата има причини за това Мерцедес да се справя не така добре, както в предишните години от една страна, от друга страна обаче основната причина за проблемите, които има отбора тази година, са свързани с работата на тази специфично изградена кола, по-тежка, по-голяма кола, в работата и с гумите при Ферари. Всичко се получава много по-лесно. Ферари като цяло с излизането си от бокса в повечето от състезанията и с двете коли успяват бързо да постигнат едни отлични резултати. Така че това е в така, може би, един съкратен вид, един анализ на това, защо има такива проблеми в работата на Мерцедес. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.